Не бе, ти тъпи, нима така ще тръгваш бутела. Айде, дай. Оп, тръгваме. Давай, само по лентата вървиме. Само по лентата. Става бе! Ето, виж всичко ето, опа. Без да искам, дай пак. Не, чакай, върни се. Така. Ти няма как да ми кажеш, че това беше без да искам. Няма как. Това Господ ми е свидетел. Ако това си го направил без да искаш, само убави неща в живота се случат. Много си ми излагал. Сега гръмотевица ти шивния през покрива. И то тепа на место, разбираш. Как ще... Няма как, заклевам се. 99% да има как. Няма... Не бе, ти трябва, братле, да си не с две ръце. Ти, братле, трябва да си кривоглед. Бате с бате без пръсти. Без пръсти. Бате с много да си натискаш клавиатурата. Няма как. Без да искам беше, давай.